представа какво означава за мен. Ще се измъкнем от тук. Обещавам. Чули? Дами и господа, победител в тази годишния денс-оф е... О, те са тук от Париж. Скок с Лена и Джек. Да, да! Официално обявявам, че скок е твой. Наше. Ти си върхът, Ел. Моите поздравления. Благодаря. Поздравления. И аз не бих повярвала. Дори не знам къде ми е мястото. Трябва да се върна на всяка цена. Да. Да, права си. И аз също трябва да се отбия в 1976-та. До скоро. Добре. Или съвсем си полудяла и искрено вярваш, че пътуваш във времето, или... Е, нямаше как да мина през портала и да викна: здрасти, аз съм от 1905-та, извинете, че провалих дефилето. Портал? Тоест портал във времето? Като... Наистина го вярваш, нали? Вярно е, кълна се. Хенри дойде да ме върне, но порталът се затвори. Тухлата. Онази стена. И Хенри. Картината. Странните дрехи. Всичко е вярно. И трябва да се върна. Не искам да си тръгваш. Трябва. Но преди това да направим нещо незабравимо. Искам да танцувам за последно. Порталът се отвори. Лена ще се върне в миналото и ще предотврати пътуването си в бъдещето. Какво? Не, не, тя не може да го направи. Убеден съм, че може. Ако Лена успее, аз никога няма да се запозная с нея. Спри, Лена, и ще имаш всичко. Нали нея преследваш? Може да те повишат, ще станеш суперагент. Впечатляващо. Много полезна информация. Така е, нали? О, за мен е супер. Но за теб не особено. Какво направи? Тя искаше да, знаеш, да те спаси. Чакай, ти знаеш? Да, каза ми всичко. Макс, през портала ли мина? Да, току-що, преди секунди. Трябва да я намерим.